Ние сме. Радо, благодаря. Много Радо е полезен като искам да кажа някакво сравнение едновременно. Приятели, знаете го формата, 19:30 петък, YouTube, канал 3, ама то път в YouTube майка и баща ще го качим, ако ще на YouTube алгоритъма, не да ни блокира не знам какво. Така че петък, 19:30, YouTube, канал 3, гледате ни. Нещото, аз съм особено интересен. В коментарите много хора казват, че не съм, така че благодаря им. Но ме гледате заради хората да тканим, защото хората да тканим са много интересни. Винаги този път не прави изключение. Петко, здрасти. Здравей, Пепи. Да, какви ги вършиш ти, бе? Галъпстваш. Да, правиме изследвания. Имаме терен сега. Да. Галъп. Кога го очакаме? Ами до 10 може би. Умишлено, за да малко да видим нагласите на хората, че много така, данните, които се публикуват сега, са неактуални вече и трябва да сме в интерес на хората. Да, гледа ги една камара наши колеги. Те са социолози, аз не съм техен колега. Те сте на тебе колеги. Нали? На мен ние нищо не разбираме. В смисъл, аз не разбирам нищо от правенето на социология, не разбирам от други работи. По другите направления на Галъп, така че сме поверили социологическата работа на хората, да разбират от нея. В момента гледам, че много хора се упражняват по темата. Как ти се вижда на тебе ситуацията? Как ти изглежда? Без да имаме още емпиричните данни, ама какъв е твой прочит на събитията? Моя прочит, ако така трябва да по-глобално да гледаме, като симптом поведението и състоянието на политическите партии са доста в лошо състояние, кондиционно, ако можем така на някаква футболна терминология да използваме. Виждате вече колко 7-8 дни минават от кампанията, абсолютно нищо не се случва на политическия терен. Да. Ние, които се опитваме да следиме и да анализираме новините и поведението на политиците, не виждаме абсолютно нищо и се оказва, че колегите социолози ходят по студията и коментират неща, които не са се случили и няма нищо. Много е интересно за... Може да не се случат. То ако така продължава и нищо няма да се случи, така че това ще бъде много странна кампания като поведение. Анализаторите анализират, а политиците мълчат. Нали, как се случва това? Така че, иначе партиите са наистина в не много добро състояние. Нали, има там сега, как да го кажем, водач, който сигурно ще спечели. Партии, като ГЕРБ, разбира се, останалите са в някакви такива странни политически отношения. ППДБ, не мога да кажа, като че ли са заедно, малко като съпрузи преди да се разведат. Заедно са, обаче не се харесват особено. Живеят в различни стаи. Единия спи на дивана, другия спи в спалнята. Малко така раздалечени ми се струват и не знам дали ще се стигне до развод или някой медиатор ще успее да ги сдобри. Възраждане са си на едно плато, не повишават нищо. Те си говорят в някаква такава риторика анти всичко, което анти и накрая това е. И накрая конти. Накрая, да. Особено актуални са за колегите журналисти, като гледам са ситуацията в ДПС и в БСП, защото там конфликтите наистина са доста сериозни и поне дават някакъв материал, за да се случва нещо в медийното пространство, но това не носи нищо на избирателя. Избирателя гледа, чуди се и той просто ще си каже, аз по-добре да не хода да гласувам. Нали? Има някакви малки партии, които и те се борят за място под слънцето, дали ще влезат, дали не, зависи от избирателната активност. Така че накратко горе-долу това е политическата ситуация преди надпреварата, обаче не виждаме нищо като послание, за да коментираме повече. Много е постно. Като постната пица преди време на един Дянков, да. Нещо такова. Ама виж, тогава все пак, те, защото все пак правиха кампании веднъж на 4 години
И тогава все пак правиха кампании. Нали? За 4 години, колкото и да са безидейни, все ще измислят нещо. ГЕРБ минаха от работа на стабилност и работа ли там, какво беше. Нали, смисъл, апгрейднаха се. Докато сега колко избор, това е 7-ми избор. Парламентарен. 7-ми парламентарен и едни местни, едни за... Европейски. 9 избора за колко години това? И 4. В рамките на 3 години и половина, 9 избора. 9 избора за 4 години. Преди за 4 години правят едни избори и се кръстат, нали, да не идват втори. Сега за 4 години 9 избора. Общо добре са нещата. Може и да е по-зле. Винаги може да е по-зле. Въпросът е, че на тях не им хрумва, че може и по-добре. Те надолу хубаво са тръгнали, нали, по парзалката, обаче може би на някой трябва да има и здрав разум да си каже, дали да не опитаме с нещо много малко, като четох тук скоро един анализ такъв психоаналитичен за ехото. Как да промениш ехото? Като смениш тона, защото ти като говориш едно, ехото се връща същото. И много, много ценно ми се струва това, просто те трябва да променят тона и разговора, за да се върне нещо добро, а те в момента виждате, че се замерят с някакви кални, мръсни беля, които нас много не ни вълнуват като че ли. Те замеряйки се с беля, правят беля. Да, нещо такова. Така се получава. Общо взето ситуацията е всички са дроб сарма, казано по-народному. Ситуацията е много такова интересна. Според тебе ще минаме ли 2 милиона избирателна активност, докъде се докарахме живи да не бях? Ами ако така продължава тази кампания, спокойно може да паднем и под 2 милиона без никакъв проблем. Нали, политиците много често се упражняват с такива хубави... Те хващат така някакъв декиш, нали, народопсихология, българина е такъв, унакъв, избирателя това, избира, за това сме такива. Аз мисля, че българският избирател, аз съм един от постоянно повтарям това, че българският избирател мисли и понякога, да, избираме по-калпави хора, но това е защото няма други. Аз мисля, че симптома, че 70% от българските избиратели не излизат да гласуват, показва колко много мислят, нали? И колко се пазят и не искат да нанасят щети на политическата система. Големия въпрос е защо политиците не говорят на тези хора. А иначе аз виждам, че избирателя мисли и търси, но в момента нищо не вижда и тези приказки, които са актуални там, някои хора папагалстват за смяна на системата на световния ред и мир и така нататък. Мисля, че са доста повърхности и не отразяват обществените нагласи. Българите като цяло са европейски хора и винаги модела им е да са насочени към едни хубави модерни държави като Германия. Това е нашия архетип. Да, вие правихте в изследването, да. Последното изследване беше много интересно. Последното изследване показа, и то не го показва от сега, да подчертаем, че не е някаква топ новина. Българите харесват като модел, като държава, като структура Германия. Не харесват епизодично, да речем, Русия, Америка и други страни, но основният ни архетип, който ние се стремим и винаги сме целенасочени е Германия, което Германия, Великобритания, Франция, това са страни с страхотни демокрации, подреденост, т.е. българина не е никак глупав, никак прост, трябва тия митове да ги разсеваме. Българите се стремят към нещо хубаво и важно и търсят как да го постигнат. Въпросът е, че политическата ни класа не е на това ниво, на което е мнението на хората и това, което търсят. Да, то в някаква степен политиците ги устройват тази мантра, ама те не ни разбират. Както пееше един дет сега се изживя като евродепутат, аз в България не ме обичам, аз съм такова тъпича. Нали, смисъл малко, те се живяват в ситуацията в социалната роля на хора, деца вечно неразбрани. Бри, иначе да му се не види. Как бе никой не ви разбра? Вие сте супер готените пичове. Никой не ви разбира. Дали има възможност обаче според тебе да разберат, че се държат като куци коне на състезание? Не мога да кажа, защото разбирането е свързано с капацитет и умствен багаж. А при някой от тях мисля, че е доста късно за такива констатации, но мисля, че те с поведението си, това, което правят като последствие, ще се убедят, че не правят нещо правилно. Защото българите
виждате как хубаво сега ще ги разсуят, ще ги раздробят, няма да гласуват за някой месия, просто ще им покажат кой командва парада. Ще ги направят на малко по-ситни формации и ще кажат, ай сега да ви видя да се оправете, като не можете с глобка и не коалиция да ви видя пък сега. Много е хубаво и българите се забавляват се с това и изпитват удоволствие в някакъв момент да го правят. Така че мисля, че някои политици ще усетят, че нещата не са както трябва. Въпросът е, че нямат потенциал наистина да свършат и някаква работа. Те си, както ти хубаво каза, другите не ме разбират, ама когато никой не те разбира, обикновено причината е в теб, нали? Защото един няма да те разбира, втори обаче всички да не те разбират и 6 милиона българи да кажем да не те разбират, причината май не е в... Добре, ама чуват се гласове и ние с тебе си говорихме наскоро, ние правим разни дискусии по Галъп, нали, и такива и затворени, и отворени, и всякакви. И си говорихме наскоро и с разни колеги, те казват, ама той народът станал апатичен. Според тебе апатичен ли е или просто, или напротив следи, ама не харесва това да вижда? Това с апатията го казват много често хора, които не следят обществените настроения. Да, на повърхността изглежда винаги някак си спокойно, но има, макар и малко изследвания за хората, които не гласуват, те са много, много различни подгрупи и всяка има своите приоритети. Едната група от негласуващи, така основна, около 30-40%, това са на много успели хора. Успели хора, които се справят, борят се, бизнесмени, предприемачи, предприемаческият дух при тях е силен и се справят, защото са иновативни, разбиращи и тарикати един вид. И те си казват, аз си се справя, защо да гласувам, като вие не ставате. Нали? Те продължават живот си, ние ги виждаме и по улиците, хората са забързани, ритмични, действат си. Така че това е едната група, която се справя и не се интересува много от настоящите политици. Тя не чува послания, които биха и помогнали за бизнеса, да бъде по-свободен, да не ходиш на 100 гишета, да го искаме сега, както е модерно, електронно, ма и с мокрия печат да го имаме за по-сигурно. Нали? Такива процедури, такива хора ги губиме като избиратели и те си седят в къщи. Другата така по-голяма група е на хората, които им е трудно и едва му оцеляват. Някои се борят дали да си купят лекарства, други хляб, дали да си купят на детето учебници за училище. Имат сериозни проблеми и това ги притиска и те си казват, гледайте си работата вие, аз ще си седя вкъщи, ще си се справям с моите кризи, ще бачкам, ще правя някакви неща, ще свързвам двата края и не гласуват. Третата група, която също така не виждаме, това са така наречените по-пасивно-агресивни хора, които са сърдити на целия свят, на всички, другите са им виновни, държавата им е виновна, политиците. От тази група специално много често хора се вливат в протестен вод, ги наблюдаваме в социологически, се влизат в определен тип партия и движения, особено след ковида. Част от тези хора излязоха и гласуваха наказателно. Не, че харесват нещо, просто мразят политиците. Да, така че това са най-общо казвам, ето ви 3 групи, които виждате колко са разнородни и аз не чувам дори в обществото да се говори за тия групи и те как живеят, какво бихме направили за тия хора, защото за всичките тези 3 групи трябва различни мерки. А политиците говорят за светлината и за залеза и за някакви такива терминологии от детската градина. Няма го разговор експертния, да видят, че има хора с различни приоритети и интереси, ние трябва да говорим на техните, затова не излизат да гласуват. И затова аз мисля, че те просто наблюдават. България е наблюдаван и сензитивен. Нищо, че изглежда така и по много от нашите колеги анализатори казват, той е апатичен, вял, не желае, желае, ма няма какво. Това има в магазина, това отиваш да си купуваш, като през социализма. Нали? Влизаш и искаш кисело мляко, няма, имаме сирене. Това е нещо подобно и тук. Пълен кръг направихме. Ама, чакай се, значи, ако направим извод, че не гласуват успешните, не гласуват тия дете двам свързват двата края и тия дете са хронично недоволни, тия хронично недоволни, тия ясно, нали? За тях ясно. Обаче, ако другите 2 групи не гласуват, това означава ли, че всъщност според тебе тия дете гласуват за това, дете наричаме средна класа? Да, голяма част от хората, които гласуват, освен средна класа, има и хора от възрастното население, нали, най-общо казано,
част от средната класа гласува, защото това е политическа култура. Нали? Както съм, примерно да кажа, аз винаги гласувам, независимо дали има или няма за кой. Средната класа е по-характерно за нея, че тя се опитва да упражнява гражданските си права като избор. Другата такава по-голяма група са по-възрастните хора, които наистина искат да гласуват ритмично от време оно. И третата така по-голяма група са на младите хора, които така в 2009, да речем, са доста 700-800 хиляди, те се вляха в гласуващите, а те пък са със съвсем различно поведение, те са в социалните мрежи, те искат по-кратки послания, не се интересуват от програмите и там тежките редове, които изписват партиите и човек на тяхната възраст заспива, нали, младите хора, като видят такива текстове и казват довиждане. И това са различен тип избиратели, които гласуват, но пак политиците не говорят дори на тях. Нали, ако се замислиме, те са по-дисциплинирани и ходят да гласуват, обаче пак без чувство, като нали... Никой не говори с тях, ама те си гласуват, защото... По навик да речем, или така са решили, харесват да гласуват, да упражняват правата си, но по-голяма част от средната класа наистина в някаква степен гласува реално. По-крайните формации не го правят в обществото. Това е много, много интересен ракурс, т.е. това ще означава, че ние все пак имаме средна класа, защото нали, БСП казва, няма средна класа, всички сме бедни, има една шепа ултрабогати. Десете казват, не е верно, всички сме богати, има една шепа ултрабедни. Всъщност това ще се окаже, че и двете не са верни. Не са верни и да, и това са такива приказки на Изус и не се говори никога с данни. В България най-хубавото е, че никой не говори с данни. Всеки казва и анализатор, и политик, както го усеща. Аз така, нали, те даже така ги слушам, аз така смятам, ами ти хубаво така смяташ, ама дайте да се оповеме на някакви данни, да направим анализ, да видим тия хора какви са, да ги проучиме. В България много рядко се позоваваме на данни, е много сериозен проблема, защото по този начин олекват твоите тези. Те са почнали тук в последно време, всички го град знахари. Нали, всички са врачки, гледат небето, баба Ванга лека и пръст, ако беше жива, ще остане без работа, защото нали, се е напълнило с знахари и врачки и всеки такива дет гледат небето, играят карти таро, нали, и всичко това го разбират те така метафорично. Метафизично даже, не метафорично. В случая обаче си мисля, че има и някаква форма на външни фактори, които влияят. Според тебе има ли валидност тази теза? В смисъл, ние малко, нали, някой беше казал, че хората не правят къща на кръстопъта, спорух направо държава. Ние още поне сме на кръстопът. Влияят ли до такава степен външните фактори или това е някакъв мит, някаква форма на градска легенда? Влияят и, как да го кажа, истинския политически и обективен анализ е, че всичко влияе. Всичко влияе на една държава. Не е само геополитиката, не е само на държавническо ниво. Всичко влияе по различен начин, по различна степен, по всяко време. Не може геополитиката да не влияе. Виждате какво се случва. Има доста ужасяващи войни в близост до нас. Тук войните, нали, аз съм по-миролюбив човек, но като социолог мога да кажа, че войните са хубаво нещо, защото те са вододел. Те винаги са вододел за края на едно нещо и за началото на друго. Било края на една епоха или на един обществен строй и началото на нещо друго. Войните са вододел. И след като имаме такъв вододел исторически, който се е случвал през целия исторически път на Земята, след като имаме такъв вододел, това неминуемо води до промяна и на политиките. Българската политическа система беше в комфортна ситуация в последните 30 години да бъде близка с евроатлантическите ценности. От друга страна беше близка и с братска Русия и изток. И тя лавираше много хитро, успешно, опитваше се с тези, с онези и лавираше и правихме някакви тарикатлъци и си живуркахме. Обаче войните настъпиха, което е нормално за всяка такъв период, който е цикличен. Има вододел и ние трябва да изберем на коя страна сме,
имаме доста травматичен опит исторически в изборите си към кого да се присъединим обикновено. До момента не е имало път да сме направили от страна на историята. Да. Въобще, ако погледнем, няма... Да, този път е изключение. Но пък този път, поради некомпетентност или поради ниска мисъл на политиците, може би сме на правилната позиция. Не знам, това можем след примерно 20 години да го анализираме точно самия избор, как сме го направили. Със сигурност няма много логика в нашия избор, но като че ли изглежда правилен, защото модерният свят сега се дели от едната страна, от другия стават по такива, как да ги кажа, не ретроградни, а по-традиционни сили се определят, което е нормално. Винаги света се е делил на модерни и по-традиционни общества и сега наблюдаваме някакъв такъв финно наченки на такъв модел. Така че по-скоро ситуацията е съвсем различна и трябва да се определим къде сме. И ние мисля, че се определихме вече и го доказахме във всичките си действия, което е хубаво. Лошото е, че нямаме политици, които да следват такъв тип политика. Ние продължаваме пак с двойствените си решения, да не засегнем този, да не засегнем моя. Значи в политиката трябва и малко директност понякога. Това помага, защото получаваш отместване и отиваш на съвсем друго ниво като държава. Да. Тоест, ако две неща да те питам дали съм те разбрал правилно. Значи, т.е. от една страна смяташ, че този път, по изключение за разлика от преди и по време на Първата световна война, по време на Втората световна война, елитите избират с кой да сме, без да питат хората и бъркат съответно. Докато сега хората са със свободния свят, а елитите от немай къде да се не изложат пред електората, ги послушаха на някакво несъзнавано ниво, ако щеш. Дори не е насъзнавано да ги допитат, да се допитат, просто усетиха обществото и залитнаха в тази посока. Пак казвам, това не е много капацитетно, интелигентно, но пък изглежда като правилно решение на този етап. Да, импулсивно, ма верно, без да искат. Да. В смисъл, той изпрелия часовник е верен 2 пъти в денонощието. Нали? Така че, мисля, че тук... В някаква степен може би е това. Обаче другото, виж, ти казваш за тия, говорим тук, да го назовем с имена, нали, говорим за Русия, там, някакви западни анализатори го наричат уста на злото, Москва, Техеран, Пхенян и Пекин в някаква степен. Тоест, в някаква степен ти казваш обаче, традиционно е Русия, Китай и Таос. Да, ама това традиционно, колко да е традиционно? Традиционно за кое? Традиционно исках да кажа, не като традиционно, а като нещо, което остава назад, не иска да се реформира, да става модерно. В такъв стип класическите традиционно модерно. Модерното винаги следва иновативните неща, докато традиционното си остава в застой и така, както се казва, залязва или отива в спомените. В такъв тип го казах, за да разберат зрителите. Да, знаеш, това е едно от интересните. Вече тук влизаме в идеологическия разговор, който на мен, знаеш, че идеологията ми е това, дет ме дърпа за пъпа да се занимаваме с коментари по публичните неща. Тук има първо има едно тежко неразбиране за естеството на консерватизма. В България и не само, либералите се опитват да представят консервативните сили като силите, сили, за които ти говориш. Тия, които са на вчера и тия, които са застинали във вчерашния ден, без да искат да го променят. А всъщност консерватизма е промяната да се случва по естествен път. Тоест не срещу промяната, а промяната да се случва по естествен път, докато либерализма, то е особено в днешния вид неолиберализма, то е не класическия либерализъм, промяната се случва насилствено. Тоест дебата в свободния свят между консерватизъм и либерализъм е дебат между това промяната се случва отдолу нагоре и промяната се случва отгоре надолу. Тоест, либералите казват, трябва да се случва отгоре надолу, т.е. ние трябва да ви кажем как трябва да живеете и какво трябва да се случва. А консерваторите казват, не, хората ще кажат какво трябва да правим и ние ще ги следваме тях. Но и двете течения, т.е. това са демократични течения, са за някакъв прогрес в обществото. Докато този тип сили, за които говориш, те са атавистични в смисъла на това, че те ще живеят в вчерата и не искат днес да идва.
И в някаква степен обаче проблема, да кажем такива като мене, които са по-умерени или консервативни хора, проблема е, че всъщност тия архаичните сили, те се опитват да се представят като консерватори. И от моята камдария това не е верно. Ама ти какво мислиш? Според тебе така ли е? Абсолютно не е вярно и ти много хубаво го описа. Аз затова ги обявих като традиционни сили. Много хубаво го описа и е точно така. Да го кажа, много често в световната история се е случвало някой да се замаскира зад други сили, да се обяви като някакъв. Дори Хитлер се е обявявал за социалист, национал-социалист, за да прикрие някакви неща. Това е много, как да кажа, в социалистическата идеология, това прикриване да отидеш да се залепиш към някой, да се прикриеш, докато набереш скорост и извършиш своите действия, е много характерно. И тук това замаскиране не е случайно, защото много често консерваторите наистина се слагат под такъв общ знаменател с такива традиционалистки сили и течения, което е неправилно и ти много добре го каза, либерализма и консерватизма са прогресивни движения, които искат обществото да върви напред, докато такива сили са по-скоро да си останеме назад, да си говориме за великите победи срещу Наполеон, срещу Хитлер, а да не видим, че света е модерен и да продължим напред. Това е капана реално на такъв тип модели, от които ние се пазим и не ги харесваме чисто социологическо като българи. От една страна изглежда всичко привидно, че е добре, че сме много толерантни, че сме много за модерния свят, но виждаш, че дори в България през тоталитаризма ние ходим с ватенки, хората в Западен Берлин имат шоколад, някакви неща, много изоставаме. Това проблема на такив тип общества, когато влязат в този капан, е, че много изостават. А мисля, че ние сме на такъв етап, че сме иновативни и не изоставаме. Икономиката го показва. Че вървим напред и ние с теб сме еднакво мислиме, че отдолу нагоре идва промяната. Хората, които са отдолу, тикат политиците да вършат решения и това последното го потвърждава и може би ако след време се анализира този избор, ще се види колко е правилно. Някои неща се случват много по-бавно, отколкото ни се иска. Но така е в живота. Хубавите неща се случват бавно. Всички реформи се случват с план, с грешки, с такъв тип действия, а не всичко да е цветя и рози и накрая... Чрез революция, да. Чрез революция, кървава и от след нас никой, но практиката го е доказала, че това е стабилното. Вижте Великобритания, вижте Франция, Германия. Това са страни, които са допускали грешки, обаче обществото е положило усилия и са реформирали сами нещата си. Не са чакали някакви, традиционни неща да им се случат, за да се уповават на тях. Традицията е основата на всяка нация, да речем. Къде си, кой си бил, защо си тук, но нищо повече от това. Бъдещето принадлежи на друг тип течения. Да, то в някаква степен всички, които искат да се занимават с политика в демократичен свят, са свързани с това този свят да се променя. Всеки иска утре да е по-добре от днес. Обаче този тип ретроградни сили, те смятат, че вчера е по-добре от днес и днес е неминуемо по-добре от утре. И в този смисъл те са негативно настроени. И те го разбират, примерно да кажем, руснаците, че са ни най-близо. Между другото, те не са ни само руснаците близо, те иранците са ни близо. Знаеш колко хора познавам, дето са ходили в Иран на ски, на друго, на трето. Всички казват, че там ни третират като братовчеди. Вие сте от България, добре, братовчеди, какво правите тук, нали? Но обаче от този тип общества, иранското и руското и китайското в някаква, макар че там е друга вселена Китай, ама да кажем в някаква степен, този тип общества, те гледат, това са първо огромни държави. Те се управляват исторически, винаги са се управлявали под някаква форма на... Иран прави между другото кратко изключение, за кратко. Всички сме гледали тия снимки на иранските жени преди революцията и изглеждат като хората на Запад. Само, че този тип общества, понеже са големи, сложни,
то тип общества винаги исторически са наблягали на някаква управление тип силна ръка, тип някаква нали, в Китай императорските династии и после комунистическите династии, които на практика стъпват на императорските, правят същото. В Северна Корея да не говорим там, нали. Там си днешния, не знам как, вече му забрах как се казва, днешния Ун, Ким Чен Ун, днешният такъв, той си е комунистически император, нали. Той така се държи, така се вживява. Но този тип общества, те са различни от свободния свят. Ние тук в Европа и в Америка и съответно това, което е било в патримониума на Британската империя, нали, Канада, Нова Зеландия, Австралия, в някаква степен Индия, това са общества, които живеят свободно. Тоест това са общества, които живеят, разбират го света по друг начин. Те смятат, че утре ще е по-добре от днес. Да. И между другото, това е едно от нещата, за които аз винаги съм се виждаше за тебе Ню Йорк, нали, знаеш, познаваме с теб от 1500 години, знаеш какво е моето отношение към Америка, но винаги съм се чудил, ако има една основна разлика между американеца и българина, каква е тя. И винаги съм стигал до извода, че ако трябва да дам един отговор, той отговор е, че американеца смята по дефиниция, че утре ще е по-добре от днес, а българина смята категорично и е 100% сигурен, че утре ще е по-зле от днес. Да. Тоест в някаква степен тук русофилите, които иначе, нали, защото това е руската идеология. Руската идеология е, че утре ще е по-зле от днес, т.е. ама те го казват, вчера беше по-добре от днес. Тоест те го брандират по друг начин, иначе казват същото. В някаква степен това обяснява ли? И това мит ли е всъщност, че българският народ бил русофилски? Русофилски ли е всъщност? Всъщност ти много дълбок въпрос зададе, който... Да, аз ти дадох 45 въпроса едновременно. Да, поне. Така че намери възможност, нали, по твое усмотрение. Да. За разликата между американеца и българина, много хубаво го каза, само че за българина не си прав защо мисли така. Той мисли така, защото е част не от на задни култури, като руската, където така мислят, а ние сме част от нещо много по-дълбоко и аз така доста съм чел няколко психотерапевта сериозни. Има един Пламен Димитров, много добър терапевт. Да, знам, Той говори за византийския депресизъм. Това е много дълбоко. Ние сме част от много древна култура, българите. В Византия се е смятало, и това е много често и вие го виждате, мъдростта носи печал, тя не носи радост. Тоест ние сме много, така по-кратко, за да разберат зрителите, ние сме част от някаква много древна култура, която е имала много мисловна дейност преди да достигне до това, което сме днес. Българите сме ужасно интелигентни и мислещи хора през вековете. Затова нашата депресия се изразява по такъв начин. Ние сме силно депресивни и понякога изглеждаме и отчаяни, нали? Всичко ни пречи. Но това показва, че ние сме много древна култура и сме минали през много неща и можем да отсеем и хубавото и лошото. При нас има нюанси. Българите са една от малкото държави, в които виждате нюанси дори в такива състояния като война. Българина винаги, да, той е с водещите, но казва, има и някакви други неща. Това не е симптом на руско влияние, това е много дълбинно в нашата душа заложено. Българите са много древен народ и мислещ. И ние сме част от една много по-голяма култура. Ние сме световна цивилизация, която много хора не разбират, че сме част от нея и са позабравили и я бъркат с това, защото има идентични настроения в това, което с Русия. Да, ние сме българите, ако трябва да го кажем честно, сме благодарни на това, че са ни помогнали да ни освободят, но Русия си прави грешна, сметка, че ние за това ще бъдем задължени во веки веков. И вие виждате дори в историята колко пъти сме се опълчвали срещу тях. Ние нямаме никакъв проблем емоционално, когато
тази велика сила не е била права, ние да кажем, ние не сме с вас, гледайте си работа, отиваме при правилната страна. Ние нямаме проблем с това. Русия има проблем, че тя си мисли, че ние сме някакви аборигени, които сляпо ще вярват, както е в африканските страни, на освободителите. Трябва жестоко да ги разочароваме тези хора и анализатори, които са в тази част на влияние, че българите въобще да, за това, което са извършили руснаците е окей, но българина има много ясна преценка, трезва. Той винаги ще си каже, Русия в момента не е права и ние го виждаме дори и в изследванията. Страшно, откакто започна войната в Украйна, страшно негативизъм има на българското общество към Путин, към Руската федерация и това не е случайно. Много хора, които ходят в Русия, ходеха по един или друг начин на екскурзии, на неща, правят разликата. Дори аз разговарям с такива хора и ми казват, виж, аз преди като ходя в Русия, нали, там всичко цветя, рози, висок стандарт, сега ходиме, хората едва свързват двата края, безработицата е ужасна. Заплатите на някакви роднини и познати били са, да кажем, $2000, сега са $800. Това не е богатство. Влезеш в Русия, не можеш да се върнеш обратно в България, имаш доста административни проблеми, някои се радват, че се връщат и казват, повече няма да ходим. И си казват, виж, аз колко пъти мога да си отида където си пожелая в Европа, в Русия. Българите виждат, че в Русия не се развиват добре нещата. Това, че не се тръби, има някакви такива сили, които облъчват така обществото, колко там всичко е прекрасно. И не, българина е реалист и това ни е още от древна Византия, колкото и странно да звучи. Това пък ни е наследство от друг тип култура и е много мъдро. Да, изглежда досадно, че ние сме, как да кажа, не можем да се зарадваме понякога на хубавото, но има и такива поговорки, нали? Като ти се сбъдат мечтите, не знаеш да се радваш ли или не. Мъдър народ сме, така че това е много дълбинно, което... Всъщност, това, което кажеш, е много сериозно. Аз не се бях замислил, между другото, по този въпрос. Защото в някаква степен това е отговор на въпроса, що се държиме по този начин. Да? В някаква степен ние сме по-скоро ситуационно сме били подкрепили Русия, но ситуационно изпираме да подкрепяме. Тоест в някаква степен, защото виж, то е така, нали, тук като е мало държава, Москва е била блато. Нали, така че каквото и да си говорим е така. Нали, аз не съм от тия дет подкрепят глупостите на комунизма на 1300 години в България. Ние през тия 1300 години през половината време не сме имали държава. Обаче остави това. Факт е, че ако изключиме държавността като народност, тук е имало българи наистина от 1300 години. Да. И това е различно. И то тип хора това ги прави всъщност опитни. Защото са видяли 2200. Това ги прави недоверчиви. Може би това е... Между другото, тук е нещо интересно. Защото има хора, дет казват, ако направим задължителното гласуване задължително, защото сега е задължително, но също е препоръчително. Ако го направим задължително и го скрепим с санкция и нали, хора тия да гласуват, много хора се опасяват, че това всъщност ще доведе до някакъв протестен вод. Тоест ще се гласува за някакви маргинали и такива хора, които ще разрушат допълнително. То не знам дали остана нещо за рушение, нали? Да кажем, че ще доразрушат ситуацията, но всъщност ако приемем това, за което ти казваш, може да се окаже, че всъщност това не е толкова страшно. В смисъл, дори да повишим избирателната активност, дори да дойдат повече хора да гласуват, може да се окаже, че всъщност те ще си гласуват за същите хора, разпределено, просто през по-голяма извадка, отколкото да вкарат някакви протестни хора. Тоест, ние в някаква степен поне сме, ако приемем това за вярно, че сме мъдър народ при всичките ни кусури, това би ли означало според тебе, че всъщност няма някаква велика опасност от протестни партии? Не. Аз мисля, че това е проекция на хората, които го казват. Аз мисля по същия начин, че просто ще се увеличат процентите на тези партии, които са в момента. А от друга страна, българите пак няма да излизат да гласуват, независимо колко е задължително, защото те, пак казвам, те преценяват, че нищо няма да стане, защото ние като санкционна политика сме доста хлабави. Данти и друг пример с такъв дълбинен. Защо сме толкова търпеливи? Това е много, пак много се използва в
Българин е много търпелив и какво ли трябва да стане революция. Българите са търпеливи и това го е доказал още Иван Хаджийски. Той е бръкнал толкова дълбоко и се е оказало, че ние сме толкова търпеливи, защото не е имало гражданска война в България. Ние сме една от малкото държави, в която не е имала гражданска война истинска, която да се избиват големи части от обществото една срещу друга и да доведат до такива кризисни ситуации, които променят целите нагласи. Това е ако погледнем държавите, в които не е имало истинска гражданска война, ние можем да се гордеем, че сме една от тези. И последствие от това е тази търпеливост. Може да изглежда досадно и че сме толкова спокойни, унили, но за мен това лично като социолог и изследовател на обществото е прекрасно, че сме търпеливи и че не сме имали такива кръвопролития, каквито имат всички съвременни държави, които знаем. Всъщност това е много интересно. Всъщност ние наистина не сме имали гражданска война. Знаеш, че не се бях замислял. Аз занимавам с история. В смисъл, интересно ми е. Малко съм юрист, кандидатствал съм с история. Обаче е така. Това е факт. Да. Тоест, ние сме имали конфликти вътрешно, ма те са оставали на ниво конфликти. Да, сериозно. Избивали сме тям някакви министър-председатели, коляли сме някакви опоненти, но замисли се за границите, които ние сме направили. Ние никога не сме се изправили българи срещу българи в остър конфликт и сблъсък. Никога. Никога. И това е симптом на обществата, които са търпеливи. Те са много малко в света, но ние сме една от тях. Даже то в някаква степен това е интересно и на ниво Балкани, защото ние останахме една от малкото държави, най-малкото славянските държави, като видиш в Югославия какво става. Бивша Югославия, на практика всяка държава в бивша Югославия имало гражданска война. И в Македония, и в Сърбия, и в Босна и Херцеговина, и навсякъде. Румъния. Да, в Румъния не стигнаха до гражданска война, но си убиха Чаушеско, нали, което пък нанесе друг тип травма. Нали, докато ние тук направихме прехода, направихме го безкръвно. Тодор Живков доживя да умре от естествена смърт. И всеки един от опонентите, виждате, от тия емблематичните, си достигна до такава възраст, което е хубаво. Между другото, това е нещо, това е повод за гордост в някаква степен. Ние сме проявили разум. Да. Ама някои го пришиват по същия начин, по който други пришиват Русия по предишната тема. Някои пришиват това наше търпение на оная токсична приказка преклонена главица Сава не ясече. Всъщност се окаже, че онова е било просто онова е израз, докато ние всъщност междувременно ние сме доживяли и ние сме надживяли Османската империя. Ние сме надживяли абсолютно всички империи, които са господствали над нас. Това може да се случи само с мъдрост и търпение. И фактите го показват. В някаква степен ми връщаш оптимизма. Аз тук си говорим с всякакви хора в този подкаст. И има мои събеседници, които казват, нещата са зле, ще стават по-зле. И всичко е много страшно. Според тебе не е толкова страшно. Според мен не е страшно, но има нужда от време и от това да се залага на хора, които разбират. Защото, примерно, ето сега в това плато и безвремие, в което сме застанали, виждате, че няма хора за нищо. Няма хора за министри, никой не иска да става министър, никой не иска да става изпълнител в държавната администрация и ние буксуваме поради тази причина. Но това няма да бъде винаги. След това идва реформите. Ние толкова ще потънеме с това безвремие, че ще са необходими реформи. Това е нормален процес и той ще дойде. И когато дойдат наистина добри, качествени хора, ще се отместиме. И това е напълно нормално. Въпросът е, че тези промени се случват бавно и на нас не ни харесва. Много често ние като хора искаме всичко да ни се случи тук и веднага. Това е даже някакъв рефлекс от съвременното общество. Искам всичко тук и сега, особено при младите, го виждаме, но не е така. В такива процеси си е необходимо време и отнема време и усилия и търпение. Ние търпението го имаме. Да, някой беше казал, искам всичко и веднага, получавам нищо и то постепенно. Горе-долу. Добре, ама тогава какво е изхода? Във време ли е? Трябва да чакаме просто. Не е да чакаме, а да търсиме решения. А в момента
политиците така са успали ситуацията, че българите като мъдър народ са решили да изчакат, защото просто не виждат нищо. Няма. Ако се появи политик, който е модерен и е символ на новите времена, в които живеем, със сигурност българите веднага ще излязат да гласуват. Ще усетят неговите послания, действия и ще гласуват. И са го правили много пъти. Виждате с какви послания Сакскобургготски и Иван Костов. Имаше хора, които идват, преобръщат веднага играта, но те имаха послания. В момента нямаме нищо. Имаме послания за зелена сделка, за някакви неща. Виждате последните дни, в последния ден в Народното събрание, тегляне на някакви камери, кабели, неща, които не са част от политическото и Народното събрание. Аз съм бил като държавен такъв служител в Народното събрание. За мен Народното събрание е институция. Ние трябва да се уважаваме и да сме достойни там, като отидем и да вършиме някаква работа. Тези хора се държат като футболни агитки. Ахо-ихо, аз не те харесвам, трябва да те смажа, свобода или смърт, който не е с нас и против нас. Извинявайте, това е парламент, това не е футболния стадион, на който трябва да си излеем. Социален отдушник е футбола, а парламента не е социален отдушник. Той там е символ на политическото. Да, само че ще апострофирам тук, защото някои казват, и това е такава метафора за парламентаризма, че всъщност ролята на парламентарните партии, на парламентаристите, е те да бъдат рицарите облечени в брони, които излизат от името на... Те са фаворитите на публиката и излизат на терена да се борят с другите такива, само че с времето това е станало в думи, не с копия и с рицарски брони, и че всъщност всяка партия трябва да защитава интересите на своите избиратели с тая жар и плам. Същевременно обаче съм съгласен с теб, че това стърпането на кабели, това ще... Аз гледахте в едно участие, беше много телевизия, за това, че се държат като в детска градина. Много съм съгласен с теб. Обаче си мисля, че в някаква степен, да, на тях ролята им е те да сблъскват позиции и идеи. Въпросът е, че те в момента не сблъскват позиции и идеи, сблъскват личности. Тоест те се сблъскват персонално. Кой кого не харесвал, кой кого не подкрепял, кой кого не искал да подкрепя. Нали, това е друго. Те не сблъскват идеи. Ти моли да кажеш, защото аз в момента не мога. Нали, айде, аз не съм професионалист. Ти си професионалиста. Ти моли да кажеш в момента кой е десен, кой е ляв в България и такова нещо има ли? Не може. Те толкова са измешали понятията, че объркват и хората, и дори някои, които са само с това се занимавали с суха теория, дори те се объркат какви са тези хора. Те, нали, имаше лява политика с десни цели и обратно. Лява ръка, десен джоб. Този миш-маш, който те направиха, пак казваме, поради липсата на капацитет от тях да обяснат някакви сложни неща по прост начин на обществото и на техните привърженици, за да ги разберат. Как можеш да правиш леви неща с десни политики? Това е несъвместимо и е невъзможно. Нали? Дървено желязо. Но те си го ползват и, как да кажа, много, много лошо впечатление прави, когато аз не те харесвам. Това е все едно ние с теб до момента в разговора, да не говорим за това, което говорихме като общество и да сме интересни на зрителите, да злорадстваме за хората с къдрава коса, нали? Защото видимо ние не сме толкова... този проблем. Нали? Политиците така правят. Аз няма да говоря за това, за което сме дошли тук, ще говорим за тези зли сили с къдрави коси, които ти се кипрят. Това, до там сведоха разговора и хората за това спират да ги гледат. Те не проумяват, че докато говориме за другия, за опонента с неговите минуси, няма човек с идеален или лош. Всеки има съвкупност от добри и лоши качества. И ние, ако тръгнем да влизаме в този диапазон на добри и лоши, влизаме в неонацизма. Там не са хубави нещата за хората, които ги проповядват. Знаеш ли, че цялата работа идва от липса на четене. Не четат, бе. Не четат. Значи, аз съм си говорил с всякакви политици, от всякакви краища на спектъра. Не четат, бе. Не чете. Той сигурно може да чете. Трудно. Ако го караш да чете на глас, ще е на срички. Но може, но не го прави. Това е умение. Това, между другото, някой беше казал,
това ми хареса тази приказка, запомних. Някой беше казал, че да можеш да четеш и да не го правиш, е като да можеш да ходиш и да не го правиш. Нали, в някаква степен, значи, ако всички бяха прочели Чорба от греховете на отец Никодим на Елин Пелин, щяха да разберат, че всички сме чорба от бели и черни бобчета. Всички имаме и добро и зло в себе си. И това е всъщност сблъсъка между, тук е малко теологичен е този разговор, но нали, някой казва, че Господ ти е дал доброто, дяволът ти е дал лошото, обаче в крайна сметка Господ е направил така, че ти да имаш свободния избор да избереш какво да правиш. Кое е бобче да избереш чорбата, образно казано. В някаква степен ние обаче ми се струва, че смисъл ние, политиците между другото трябва да си даваме сметка, че ние носим отговорност. Българският народ също не е невинен. Нали? Да, някой казва именно така сиромахомилско разбиране за българския народ и казва, той горкия български народец не случи на избранници. Чакай сега, пичове, тия избранници не ги избират марсианците, ние си ги избираме. Тоест, в някаква степен нали, ние сме си виновни, както напоследък много често да ми случва да цитирам Милов и Петров, че спасението на даващите се било в ръцете на самите даващи се. Нали, но ние първо не търсим сякаш алтернатива. Защото всъщност това е, ти казваш, ние сме търпеливи, ние чакаме, нали, политиците не стават. Те не стават, аз съм съгласен с това. Обаче, дай да видим нашата вина, каква е. Нашата вина, според мен е, че всъщност ние не си търсим алтернатива. Защото ние ако си търсим алтернатива, тя ще се появи. Политиката като природата не търпи вакуум. Да. Тоест, в България има много кадърни хора, които правят бизнес, хора, които правят наука, хора, които правят някакви експертни неща, всеки в своята леха. Тия хора имат такава тип експертиза и този типаж хора, те могат да допринесат за държавата и обществото си. Но те не се самоорганизират. Те предпочитат да седат отстрани, да чопрат семки, да викат всички са маскари. Тоест в някаква степен мисля, че и ние сме си виновни. Това наистина да е рефлекс също от само че негативен, нали, в нашата народопсихология. Прекалено много векове даже сме били в трудна ситуация, завладени и това е симптом именно на тези неща. Снишаваме се, гледаме чисто индивидуално първо аз да се справя, което е много терапевтите биха много добре ни поздравили, защото това е като инструкцията в самолета. Трябва да спасиш първо себе, ако си ти и детето ти свалят маските, първо трябва да сложиш на себе си, след това на детето. Така работи когато е въпрос на оцеляване, механизма защитния, психическия, ти гледаш първо да спасиш себе си, след това гледаш братя, сестри, околни, общество. Така че това е симптом от тежкото ни минало. Но това се преодолява, както ти казваш, с търсене на алтернативи. При нас е малко по-трудно, защото алтернативите, как да кажа, не идват и прекалено ни е скучна политическата обстановка. Наистина, хората трябва да се самоорганизират, а това наистина ни е трудно като нация да се самоорганизираме. Даже давам пример, има много хора, те не могат да се организират, да си опекат едно агне и да го изядат заедно. Нали? Ние говорим с теб за политика да правим и някакви... Трудно, на нас ни е трудно като нация и това трябва да го отчитаме и да сме честни с това. Трудно ни е. Колективните неща са ни много трудни. Но това не означава, че не трябва да правим опити и да търсиме, разбира се. Знаеш, и това е... някои казват, добре, ето, нали, американец са бил индивидуалист. Ето и ние сме индивидуалисти. Ама то е различно. Защото американец е индивидуалист, обаче американец, понеже е ведър, той е добронамерен. Масови американец, между другото, който каквото ще ти говори, като идеш в Америка, ще го видиш с порите на кожата си, ще го усетиш. Американец е, не да ходиш, ако искаш да го видиш, това не да ходиш в Ню Йорк, защото там не е емблематично за това, обаче, значи, колко хора са ме поздравявали из улиците на Мемфис, да кажем. Разминаваш с хората на улицата в Мемфис, Тенеси, in the middle of fucking nowhere. Нали, това е... Нали, от тук са 4 полет. И стигаш в Мемфис и мене на центъра на Мемфис, на Бил Стрит, там дето е. Между другото, ти не си бил в Америка, нали, знам, ама трябва да взема да направим един тимбилдинг, нали, общо. Обаче, там има едно легендарно място, това е Бил Стрит, нали, това е техната Витушка. Нали. В смисъл, тя се опитва да имитира Витушка, не е толкова влиятелна. Но там в началото на Бил Стрит има
едно заведение, което е на BB King. То така се казва BB King. Той е на този BB King. То е място, където той е стартирал. Аз съм сядал там да пием по една бира. То си има сцена, има жива музика през деня, през нощта, те не спират. И, значи, мене на Бил Стрит са ми казали повече хора добър ден за един ден, отколкото са ми казали хора добър ден за една година на Витушка. Тоест, уния там са оптимистично настроени. Да. Тоест, те, може би, защото е млада нация, може би, защото имат нашите... Може би след 1000 години и те ще бъдат такива като нас, мрачни, всичко ще им е криво. Обаче сега са ведри, усмихнати. Пътувал съм, разказвал съм ти тази история, как избегах от един ураган в Майами. Леле, човек, това е така шокираща тъпотия от моя страна. Ти не можеш да си представиш. Хората всички ми говорят, не дей ходиш какво? СМС за колата, той си пусне СМС. Радо, благодаря ти, много си полезен, като спрял часовник. Нали? Да. Пусна си СМС за колата. Петко, да продължим ли? Да, благодаря. Да, благодаря. Да, така, мога да донесеш нещо на колегата. Нали? В чашата гледам, че му е празна. За вода няма. Има ли? Има. Добре, извинявам се. Вода, да кажем, че е вода. Смисъл, ти пиеш от водна чаша, така че трябва да е вода, няма какво друго да е. Значи, моята човешката потия. Всички ми обясняват, не ходиш август месец, Hurricane Season, излизат урагани в Флорида. Не е добра идея. И добре бе, аз дали българин класически, Тома неверни, как ще, ти ще ми кажеш на мен аз. И отивам аз в края на август в Майами. И идва ураган. И както казва една приятелка, си е брал лайкът. Той ураган 5-та степен, той се е запътил право към, там бехме в Холивуд Бич, малко над Майами, нали, то е страшна работа, той е право към нас. И всичко беше цветя и рози, докато първо опашки на бензиностанциите, опашки пред магазините и излезна жандармерия по улицата. И аз си вика, че мине, бе, нали не. И отиваме в хотела една вечер и тия викате ми, такова, ние ще трябва да ви преместим в един шелтър. Как ще вместо шелтър е списал? Вие не знам дали сте видели, аз не мога да ходим. Къде ще ме турите от шелтър? То е ясно там, че вашите шелтъри са достъпни. Ама смисъл, нали. И с 300 приключения търсиме самолетни билети навсекъде извън Майами. То съвпадна с Labor Day. Няма никъде извън Майами самолетни билети. Нали, въобще ситуацията е кукла. И в последния момент хванах влак, буквално 2 минути преди да тръгне влака, се качих във влака и тогава, като се качих във влака, осъзнах този влак за къде е и той е за Ню Йорк. Значи разстоянието Ню Йорк Майами, Форт Лодърдейл, аз го взех оттам, е 3200 км. Значи, ако Америка е правоъгълник, това е къста страна на правоъгълника почти, и това е 3200 км. Това е разстоянието от София до Дъблин, по диагонал на Европа. Нали, т.е. целият европейски континент мога да събереш ония край на Америка. Нали, такъв е мащаба. И седиме ни 34 часа влака. И пътуваме из Америка и си даваме сметка всъщност за мащаба. И този мащаб там променя разбирането. Това ти го разказвам, защото се чудя дали не е част от причините, че сме такива, каквито сме, е, че сме на малка площ, защото тук е сравнително компактна територията. Докато ние там разполагат с огромна площ. Там, когато някой му писне от всички останали, може да иде някъде на средата на нищото и да не види жив човек следващите 6 години. Докато ние малко нямаме тая лукс. Да, освен, че го нямаме, прав си за мащабите е така. Пак друг мит да разбием тук за това, където казват, че сме малка европейска държава. Ние сме средна европейска държава, това е ясно по всички стандарти. Въпросът е, че наистина в България поради география и, как да кажа, не особено дълновидна политика в пътища и инфраструктура, наистина имаме места, които са по-отдалечени и нищо, че са близки, не могат да контактуват един с друг. Имаме дори и сега, как да кажа, такива райони, в които трудно са достъпни. Да, иди Остакевци, ще разбереш. Да, Остакевци дори все още няма и обхват на мобилните оператори на места, където това, нали, виждаме колко е отдалечено.
А реално това е част от Европейския съюз и да нямаш такива неща. Да. Така че имаме доста изолирани места и в днешно време и това води до капсулиране на хората и да са малко по-недоверчиви и сърдити понякога. Така че го има това с мащабите, вярно. Да, т.е. не е, че сме малка територия, не сме чак толкова малка. Не сме средна европейска държава, просто нямаме никаква инфраструктура, за съжаление. Не. Ти си пътуваш регулярно в нашия северозапад. Пътувам и виждам какво е. Наистина пътищата са ни на места в много лошо състояние. Виждате дори, че международните шофьори бяха правили някаква организация и картел да се опитват да заобикалят България. Представете си каква антиреклама е това за България. Някакви хора, които с тирове минават през България, не я харесват. Колко е лоша ситуацията от към пътища. Защото трябва да чакат часове, бе. Това е темата за Шенген. Значи те трябва да чакат часове. Значи аз съм го правил тази експеримент, тук с Радо пътувахме. Кога беше Радо? Та година ли беше? До Атина. Да, началото на годината ходихме до Атина. И с кола. И ти като си с кола, нали, там из Гърция пътища прекрасни, всичко е магистрала, нали, добре, прекрасно, това го знаем. Обаче, прибираш се и стигаш на колата и опашката с камиони е, примерно да кажем, 3 км. Значи, минаваме колата, аз звъня на брат ми, който си живее във Видин и го питам, какво става на моста във Видин? Той вика, брат, не знам, ама мога ти кажам, че не мога да излезнем от Видин. Що не може, бе? И защото вика, опашката е до след химията. Тоест след входа на града. Тоест тя минава от моста по цялото околовръстно и излиза след... добре, бе, мамо, таковата, нали? Що? Да. Това е логиката в това. Значи, ти като си тир, аз съм си правил този експеримент, ти си свалят ти контейнер с китайски стоки за Германия. Свалят ти го на Пирея. Ти го качваш на камиона, 40-футов контейнер, и тръгваш с камиона. Стигаш на колата, чакаш 8 часа да минеш. Стигаш някак си до Видин, чакаш 36 часа да минеш. Стигаш на Арад, чакаш 14-15 часа да минеш и попадаш в Унгария, нататък вече няма проблем. Обаче междувременно виждаш какво става в Германия, нали, немците се опитват, нали, сега там има алтернатива за Германия, има някакви движения по този въпрос и почват някакви случайни проверки по пътищата, нали, на границите, почват някакси да суспендират темата с Шенген. Първо, то да не стане ние да влезем в Шенген, те да го разпаднат. И второ, ще влезем ли в Шенген? Скоро, според тебе. Според мен, ако имаме редовно правителство и имаме добри икономисти в България като цяло и ако работят здраво, можем да влезем в Шенген. Ние критериите сме ги изпълнили още преди доста години. Въпросът е, че това е политическо решение. Остави нашата работа, която трябва да свършим. Трябва да убедим европейците, че ние сме готови. А ние с това поведение, което правим в момента, наистина, виждате, ние изоставаме по абсолютно всички критерии. По планът за възстановяване има държави, 5-6 транша вече взимат, ние втори не можем да вземем. Разбирате, ние буксуваме чисто административно, това е заради служебните правителства. Държавната администрация не се стимулира, не иска да работи, а решенията са пред нея и ако работи здраво, може да се случи. Това ни се е случило много пъти в историята. Не е нищо невъзможно и можем да влезем в Шенген, обаче трябва истинска работа. Мене, ако питаш, там имаме, сега ни остана проблема с Австрия, Рюта отиде в НАТО, това вече не пречи толкова в Холандия. Макар че има и предвид, че аз го писах тогава това в труд, че всъщност проблема за Шенген е геостратегически. Тоест Холандия не ще да ни пусне в Шенген, защото в някаква степен Пирея ще почне да пречи на Роттердам. Обаче да кажем, това сме го преодолели. Сега стоя Австрия въпрос. Добре, ние с Австрия въпроса мога да решим за 15 минути. И за мен решението е много просто. Драмата е с турската граница, защото оттам минава някакъв миграционен поток. Добре, какво пречи? Те почнаха да правят стена, направиха някаква стена. То не е стената, то е стеничка. Нали, доварчен се направиха, но мининко такова, незрачничко. Нали, ние имаме как да си защитим тази граница. Тя първо не е голема граница. Това не е границата между Мексико и Съединените щати, където там е хиляди километри през пустинен и пресечен терен.
да кажеш да трябва да правиш граница. Тук е лесна работа. Тук става въпрос за няколко 100 км гранична бразда. Можем да го защитим това. Първо можем да викнем тук австрийски граничари да помагат. В смисъл те да видят, че ние правим всичко, каквото искаме да правим. И второ, знаеш как може много лесно да ги убедим австрийците. Австрия е лендлок държава, така, която е затворена между други държави, тя няма достъп до море. Добре бе, що ние не вземем да направим и не вземем да поканим австрийски компании да ни съдействат? Имаме една камара пристанища по Дунав, които не ги знаем, не ги правим нищо. Нищо не ги правим. Остали сме ги да общо на доживяване. Ако българската държава каже, ние ще създадем няколко модерни терминала по Дунав, които ще обслужват, ще можем да доставяме стоки по Дунав до Австрия и можем даже да поканим австрийски фирми да оперират тукашните пристанища или в някаква степен дори да помагат да си изградат терминали или да правят каквото искат, но да им дадем възможност да имат достъп до реката през нас. Тогава на австриеца ще му стане много по-лесно той да си получи китайската стока или индийската стока на Пирея или на Солун, тя да дойде с влак до пристанището в Лом, да кажем, което е гигантско пристанище. То е морско пристанище на река, защото това е било пристанище на Кремиковци едно време. Нали, значи, докарваш го до Лом или до Видин или до Никополо, Оряхово, нали, Русе огромно пристанище. Докарваш го от Пирея до някои от нашите пристанища с пряка железопътна линия и оттам го товариш на речния кораб и го пращаш във Виена след 2 дни. Много са 2 дни, ден и половина. Така, и това ние можем да го направим. Можем да обявим приоритетна програма за модернизиране, финансиране на българските пристанища по Дунав. Ти знаеш ли, че между другото аз останах в шок. Нас ни се наложи по линия на бизнеса да търсиме преди време да товариме на контейнери по река Дунав. Защото не. Да. Ти знаеш, че по българското протежение на река Дунав няма контейнерен терминал. Звучи несериозно. Ние не можем да товариме контейнери и не можем да ги качваме на кораби по река Дунав, защото няма контейнерен терминал. Нямаме такава техника. Има в Русе опит, ама е опит. Нали, реално не става. Добре. Значи, и ние с какво да ги спечелим австрийците? Нали, трябва да им дадем някакъв ракурс, да им дадем икономически прочит, който да ги убеди, що има смисъл ние сме в Шенген. Защото ако дойде от Пирея, разтоварва контейнерите, той товари 24 контейнера, товари на една влакова композиция, те стигат след ден и половина в Лом и след ден и половина след това са в Виена. Това го прави на австрийца интересно. Още повече, че първо ти го правиш по-бързо, отколкото с камиони, второ го правиш много по-евтино. Да. Един камион от Пирея до Виена през България и Румъния съответно ще струва транспорта с камион ще струва от порядъка на 4000 евро. 3000 и нещо евро. Толкова ще струва камиона да го закара през цялата тази дестинация. Добре, ама ти това мога го направиш за една четвърт от тия пари, ако го правиш по този начин. Идва влака на Лом и оттам го качва направо, контейнера го взима и го качва направо кораба речни. И оттам по Дунав и готово. Какъв е проблема? Проблем няма. Ама ние не щеме да го направим това. Ние не щеме да търсим, ние имаме геостратегическо положение, обаче не го разбираме. И аз това никога не съм го разбирал, прощайте тавтологията. Не разбирам, що не го разбираме това. И аз го разбирам, като гледам погледите на нашите политици, го разбирам, но това е до интелект. Всичко опира до интелект, за съжаление. Както кажеш Тодор Колев, не му обясниш нещо на някой, да ви дава 2 вагона книги. Да, пак с вагони, да. Хубава аналогия. Наистина, политиците ни не осъзнават колко ни е стратегическо място и можем да извършваме политики дори само с разположение. Дори ние, както ти каза, можем да ги каним те да развиват дейност и от това ще генерираме ние печалба. И ще сме атрактивни и те ще са приятни и ще са ни партньори. Ние това го проспиваме и говориме за някакви, как да кажем, Заец Белене, говориме вече не знам колко години. Завили сме там с найлон някакви неща и ние нищо стратегическо не правим, а наистина сме на най-хубавото място, където можем да провеждаме и политика, и пари да изкарваме.
да ни казвам такова, че реклама, австрийската верига бензиностанции, които имат у нас петролен терминал във Видин. Да. И те го на практика затвориха. Знаеш ли що? Защото идват танкерите с гориво в Видин, разтоварват и оттам какво? Той оттам трябва да го товари на цистерни, то няма път. ЖП няма. Знаеш ли, там е така зоната. Това е, ти си ми бил във Видин 100 пъти на гости, ще ти го покажа къде е терминала. Там са изрезали ЖП линията, няма. БДЖ не знае, че там е имало линия. Добре, значи, он като дойде с един танкер с горива по Дунав и го разтоварил петролната си база, що да не мога да го кача това на влака и да го изпрати навсекъде в държавата? Където пожелай, имаме мрежа. Ние седим и го гледаме това, ходиме, жадни сме и ходиме по вода. Буквално. Така е. И нямам обяснение. Обяснението е в капацитета на политиците, за съжаление. Ама не сме ли си и ние виновни? Защото кой ги избира тия политици? И ние ги избираме, разбира се. Що? Ти хубаво казваш, хората не харесват сервираното меню и съответно това не го ядат. Добре, защо не си сготвим нещо друго? И това трябва да се случи, да. Наистина трябва. Ама това въпросът ще се случи или това въпрос е самоорганизация. Бихме ли били ние склонни според тебе това да го направим или по-скоро ще чакаме да се разтури каруцата и тогава? Може би ще ни отнеме повече време, но ще озреем и ние вече не сме, как да кажа, българите вече постоянно са в модерния свят и виждат как се случва нещата. Дори много хора от по-бедните потекла ходят в чужбина и гледам, дори много е приятно, връщат се тук в България, искат да им е чисто, прави им впечатление мръсотията. Тоест ние като нация се променяме към по-добро. Въпросът е, че трябва и да почнем да се самоорганизираме, да стигнем до умозаключението, че тия хора са... Ето, давам пример с Германия, която ни е пример. Германия след Хитлер, всичко е било тотална разруха и германците са решили тухла по тухла да си съградат държавата. Без никой да ги карат да са длъжни да ходят по трудови лагери като нас, нали, петилетката. Решили са заедно, тухла по тухла ще отделят здравите и са си съградили държавата. И ние трябва да стигнем до този момент, че трябва ние да си я съградим, защото никой не би дошъл да ни оправя нас, както сега се чува тая молва, нали, за пак геополитика малко да вкараме, как нашите политици изчаквали изборите в Америка. Какво изчаквате, уважаеми господа политици? Едва ли на Тръмп и Харис първата им задача е да подкрепят българското правителство с подкрепата на еди кой си. Хората си имат техни ангажименти, гледат си тяхната държава и е хубаво и ние да почнем да си гледаме нашата. Виж, има значение до толкова, доколкото тук Америка влияе, особено на факторите влияе и те може би очакват, нали, да видят там какви ще бъдат знаците. Защото ето виж, аз днеска, когато го снимаме това, днеска ми е седмичната статия в Труд, виж какво става в Близкия изток. Значи, това, което аз гледах много внимателно изказване на нашия общ приятел и добър колега, който ще е ангажиран по това второто звено на Галап, аналитичното, професор Владимир Чуков, който да го поздравим, стана член-кореспондент на БАН. Нали, това е сериозно признание. И то е заслужено, защото той е наистина един от малкото ни, да не кажа, един от малкото ни хора, които познават тази част на света. Той казва, всички фактори там в Близки изток се опитват да въвлекат света, защото виждат, че работата отива виж, Израел в момента воюва на 7 фронта. Да. Това е Израел воюва в Газа, Израел воюва в Западния бряг, Израел воюва в Ливан, Израел воюва с шиитските милиции в Сирия и в Ирак, Израел воюва с хутите в Йемен и Израел воюва с Иран. 7 фронта. И ние тук, това е на... Ти бил ли си в Израел? Не. Значи, ходил съм, той е на час и половина полето тук. Да.
Значи Тел Авив е на час и половина, час 40 минути от тук. И ти отиваш в Тел Авив и това е изключително подредена държава. Израел е... Аз съм ходил там и целия район съм го изшетал, където небесът и не колят, нали, в тази част на цивилизованата част на света, включително и западния бряг съм се разхождал. Значи това там е друга вселена. И ти си представи, те не разбират. Международните анализатори гледат и казват, те евреите много агресивно подхождат. Пичове, ти не им разбираш живота. Защото, знаеш, оня ден, като бяха баражите на Иран над Израел, гледах по Fox News една полковник от запаса, военна еврейка, от Тел Авив, която говори с Fox News и им разказва. Тя казва, вижте сега, Израел има няколко нива на защита. Ние имаме активна защита, т.е. имаме това железния купол, имаме прашката на Давид, имаме този тип противоракетна отбрана, която е активната отбрана. Ама ние имаме и пасивна отбрана. Те на тях им е част от планирането, от строежа на сградата, изискването да има бомбоубежище. И реално, там където няма бомбоубежище, в апартаментите има отделна стая, която е с подсилени стени, която няма да издържи директен ракетен удар, обаче ще издържи тази сграда, ако падне. Нали, в някаква степен ще ги защити хората там. Значи, тя разказваше, мъжа ми се прибира към вкъщи, като зазвика сирените, и той е в колата си и той знае какво да прави. Той отбива отстрани на пътя и ляга до колата. Долу. Защото той знае как да се пази. Там няма жертви. Защото това е пасивното ниво на защита. Те знаят какво да правят. И добре, ти на този народ какво ще му направиш? 6 милиона евреи воюват от 30 години с 100 милиона араби около тях и печелят. Ти на тия какво ще им направиш? Така е. Какво ще им вземеш? Как ще ги накараш тия хора да... В смисъл, различно, това е друга народопсихология, друг свят. Така е. Значи, този знае там всеки мъж и жена е минал през армията. Да. И знае как се стреля с пушка. И във всеки апартамент, образно казано, има бомбоубежище. И той знае къде засвират сирените, че той трябва да се скрие до колата. Ти на тия какво ще им направиш? Разбираш, това е друг тип мотивация на обществото. И ги гледаш как от българската каманария казват, ама то ни е важно, нали, там трябва да сме внимателни. Да, ние трябва да сме внимателни. Ама факта е, че Израел е единствената демократична държава в тази част на света. Всичко друго не е демокрация. Всичко друго там, да. Добре, хубаво ние да сме внимателни, трябва да сме внимателни. Ама не трябва ли да сме малко солидарни? Разбира се. Какво мислиш там? Следиш ли този казус там? Да, следя. Аз следя войните, но нали, не са ми приятни като цяло, защото тия войни са с много жертви, но наистина там нещата ескалират и притеснителното е, че Иран вече много така е настъпателен и да се надяваме, че международното общност ще укроти там нещата, защото тая ескалация, както ти казваш, Израел няма от какво се ги спреш. Иран също там действат други религиозни техники, нали, за опиянение на народа и биха тръгнали към ада, така че това трябва да спре да се ескалира, но ако не спре, може да стане някакъв по-сериозен конфликт, но друг конфликт даже не виждам как се разреши в близките вече 50 години. Казвам го това, защото това е важно. Това е въпросът, защо ни е важно и на нас включително, какво става в Белия дом. Защото всичкото това там се случва, защото Джо Байден и Камала Харис не знаят къде се намират. Джо Байден е и вече и документирано в много видеоклипове, че не знае къде се намира, но Харис би продължила такъв тип политика, според мен. На демократите винаги са обичали войната, защото носи държавна пара. Носи държавна пара и бюджета стига до въздуха, но републиканците и в частност Тръмп биха прекратили или биха направили сериозни усилия тази глупост да спре, защото да, бюджета ще се пълни на Америка и на военно-промишления комплекс, обаче виждаш, че това може да запали света. И
военнолюбеца Тръмп може да се окаже, че ще наложи мир на някакви такива конфликтни точки, защото той по дефиниция мисли прагматично. Той не мисли че ще го запомнят, че е миролюбец или какво си. Той мисли прагматично. Той така ще може да обърне внимание на Америка с нейните сериозни проблеми, които има. Сега, докато демократите са тръгнали по света да спасяват толкова невъзможни мисии, Америка наистина е дърпа назадна и това се вижда и от американците. Така че наистина това е най-важното геополитическо събитие, което ще се случи през тази година и ние се надяваме да спечели правилния кандидат. Повечето хора знаят за коя страна. Ние с тебе сме ясни. Ние с тебе сме ясни. Обаче, виж, имам една приятелка, много ми е близка, много близка приятелка, която австрийка, която, луда жена, тръгнала при няколко години на стоп до Дубай. От Виена. Викаме, тебе не те слуша главата. Тя вика, тя е малка, нали? Тя е 20 няколко години, искаше да види, казва, искам да видя тази част света, да я видя така, нали, да мога да спиш по диваните на хората и казва, знаеш, между другото, най-големият ми проблем беше в България. Логично. Вика, тръгнала съм аз и си минаваме ние на стоп, няма проблем. И в България тук ни взема един унанис, нали, и вика, ние зор, полицията, чудеси, нали, те две момичета пътували. И вика, нататък, минахме в България, нататък няма проблем. И тя може би имала късмет все пак, нали, но нали, представяш да стигнеш до Дубай, това означава, тя е минала през Иран. Да. Нали, тя през Турция, оттам мисля, че казва, че през Армения е минало, оттам Иран. През Армения, да. Да, Армения, оттам Иран. И нали, просто да и каза на стоп. И каза, даже иранците са много душа хора, бе като нас са. Такива готини са, добронамерени са. Обаче това е нормалния ирански гражданин. Да. Ама това е много кръва диктатурата. И това, което направиха Байден и Харис, беше, че те махнаха санкциите на Тръмп и развързаха ръцете на Аятолаха. И всъщност те му размразиха активи на стойност над 100 милиарда. Да, това беше голяма грешка. И тия пари къде отидоха? Отидоха в Хамас, отидоха в Хизбола, отидоха в шиитските милиции в Ирак и в Сирия, отидоха в хутите, които затвориха Червено море и сега не могат да се минава през Суетския канал. Нали, това направиха Иран. И освен това убиха така много ключови ислямски лидери. Те, Камала и Байден, не знам дали разбират, но в ислямския фундаментализъм, когато убиеш такъв човек, ти го правиш мъченик. То става по-силен от името му, става много по-голяма реклама и насъсква много повече. Това е груба стратегическа геополитическа грешка. Но те така направиха и сега последствията са такива. Живеем в много интересен свят и България и по света. По света и у нас. Петко, много ми е драго. Ма виж, ги заказки час и половина. Така че ще те каня пак. Разбира се. Винаги има какво да си говорим. Стискам палци на социологическия екип на Галап. Аз така не разбирам от вашата работа, не ви се бъркам във вашата работа, но ми е много интересно това да правите, защото то има ценност за държавата и за обществото и е много... Ние ще го разрастваме, Галап и сега права започва, действаме го там по конституционализъм и демокрация, това второто направление, но е важно това да се случва и според мен колкото повече хора имат такива като тебе, които говорят трезво, анализират трезво ситуацията, толкова по-добре ще се случва. Да, и ние за това сме се захванали заедно с теб и другия собственик да издигнем социологията на истинско неутрално ниво и да бъдем ценни на обществото, защото обществото има нужда от реализъм, няма нужда от едната крайност или другата. Има от обективни критерии, професионализъм, които куца понякога. Благодаря ти. Ще така не пак да знаеш, като наближи тук момента за изборите. Разбира се, ще бъде да се надявам, че има какво да ни предоставят политиците, защото виж, седми ден на тишина. Тишината е злато. Мълчат си, чакат да мине кампанията тихинко, кому никой да не разбере, сме в кампания. Такива са ни те, миличките те. Приятели, нали си знаете, 19:35, канал 3, YouTube, цъкнете ни към банката и моля ви се, помагайте този алгоритъм да спре да ни наказва. Така че знаете го жанра и пак е така другия петък.
пак да ни чакате, защото и такива хора кариме, да си струва да бъдат чути. Благодаря ти. И аз ви благодаря.